Така, здравейте хора, аз съм Нелев. Сега ще изтеглим наградата, трябваше да имам 200 последователя за нея. Така, тя е Battlefield 4, може скинове за CS за до 30 лева, Mortal Kombat X, каквото си избере победителя. Така, аз и мой екип решихме да е по-интересно, значи изберем ред. Те са 24 реда. На ред има по 10 човека. Значи сега първо ще изберем реда. 24, така един се избере. Така. Сега ще наспомним малко, да е по-интересно. Извинявам се. Редът е 8. 8 ред. Така. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Така. На 8. Така. И са от тези 10 късметлия, където са ето ги тук. Ще изберем един. Така. 10. Сега напочвам малко да спавим и да е по-интересно. Така. Победителят е седмия. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Това е Marta Gaming 0131. Честито, брат!